Вангелия Рачковска и Йоана Атанасова след победата на Марица над Казанлък в Казанлък с 3-0. Ще ви питам, вие сте две от младите състезателки на отбора и така често влизате да помагате. Все още не сте в титулярния отбор, но как усещате играта на Марица изобщо през този сезон до сега? През този сезон мисля, че доста хубаво играем, с много желание, с много хъс за победа, както и днес. Как ще коментирате днешния матч? Една хубава победа с 3-0, заслужена. Мисля, че играхме много добре и това се показва на терена. Обаче предстоят сега малко като че ли по-тежки матчове в Пловдив другата седмица с отбори като Левски и ЦСКА. Там какво самочувстваш от тебе, Марица, в тези двубои? Мотивирани сме за победи и се надяваме този турнир да приключи в наша полза. Разбира се, ще ни бъде много трудно, но според мен с желание мисля, че ще постигнем успехи. Вие сте все още в девическа възраст. Как се чувствате изобщо, че играете при жените на това ниво? Хубаво е чувството да си сред по-големите на терена и е хубаво, че имаме възможност да се учим от тях. Какво ще си пожелаете до края на сезона? Да станем шампионската титла. Добре, пожелавам ви го, мерси. Мерси.